разбирам. Играем игра, която се рисува Draw and Switch. Ако сте от тия 8 човека, които са гледали видеото, миналото, изтриваме го миналото, беше с много гаден запис. Знаем, ако сте ни хейтили по този въпрос. И хайде да тръгваме. Да тръгваме. Аз отивам в червеното. Аз в синьото. Сега избираме тема, на която да рисуваме и по едно време ще ни се сменят картините. И другия трябва да рисува по темата на своя партньор, бих казала така. Да. Аз избрах. И аз си избрах. Много яка тема си избрах. Да. Тя го направя, ще бъде идеално. И аз. От сега И аз, човек. При мен не става. Ой, ужас. Сега трябва хора. Всичко. Имам 19 секунди, може би ти ще трябва да ми нарисуваш. Не. Така, ако знаете от миналия, това не изглежда на това, дето е. Това... Това, дето си опитвала да рисуваш. Аз рисувам някаква глупост. Така, хора, аз очертавам извънземното на Рали. Аз очертавам юникорна на Сава. Yes. Чакай, че добърках малко. Твоето ще бъде... Не! Мага! Това беше пълна трагедия да ти нарисува. Какво е това? Това се нарича изкуство. Мага. Ами аз го направих с дебели ръце, май ще бъде така. Because... Хора, моето няма да бъде най-красивото изкуство на света. Да, има художници в това видео, много се извиняваме. Добре. Не се оплакваш, да това твоето е отвратително. Това дето ти направи. Аз се опитах малко да го оправя и го разруших тотално. Така, хора. Абе, защо намалявам, като трябва да увелича? Супер. Дайте да ходим да гледаме изкуството. Да, ще се качи по тези стълби. Ще се качи по другите стълби. Мага, моето. Мага. Какво? Какво си да... Мага. Юникорн. Ще се видим във втори рунд. Така, хора, ние сега сме втори рунд.
И тръгваме. Тук съм аз. Избирай место. Let's go. Да, това ще избера, защото не знаех какво друго и аз явно съм на смешни теми днес. Ох, аз избрах някаква глупост, дето дори не знам как се рисува. И аз. Сега имам много предложения за това, което е, но моето ще е желе. Аз просто се опитвам да накара. Хора, съжалявам, че не можете да видите екрана на Ради. Да, но просто не знам как или само знае как може. Не знам и може би не мога да го направя. Оле. Да. Това знам как да го направя. Ако ми се получи. Поне го разбра как да го направиш, защото аз си мислех, че няма. Хора, съжалявам, че ако се чуват някакви звуци, много съжаляваме. Така, хора. Да. Реди. Ама, какво така? Как се оправя това чудо? Не знам. Добре, само моето беше още по-извънземно. Да не говорим. Просто защото да. Тук зъбчетата няма да ги правим. Така. Синичко, с беличко. Омага, какво това ще ти го оставя ти да го правиш. Занимаваме се с очите. Да. Окей, това изглежда нормално. Окей. Хора, тук ни лайкват картините 1000 хора. Така. Тук ще направим някакви яки неща. Хора, обожавам да правя такива състезания за рисуване. Така. Така. Ready. Така, слагаме. Добре, стана. Още 4 секунди. Аз съм готова, много готова. И аз съм готова. Тръгваме да гледаме рисунките ни. Изкуството ни. Изкуството на... На другата страна. Да, това са ни другите... Това ни е другото изкуство. Харесва ли ти това, дето аз направих? Да, харесва ли това, дето аз направих? Да. Хора... Да. Така, хора, към трети рунд. Тръгваме. Аз просто си седнах. Добре. Добре. Аз си измислих. Едното беше робот, ама... Да, ние сме го рисували вече. Рисували сме Кристина. Така. Queen... Хора... Какво да направя? Аз не знам как се рисува това. Нямаше бежево просто. Няма бежево. Така че, какво толкова? Това ще е Чъки. Това ще е куклата Чъки. Така че, не ми се карайте за това. Да. Какво е това? Какво е това? Това е плейн.
нямаше да се сетя. Май тапяс. Хубаво. Така. Небе, си небе. Това ще бъде... Да, хубаво. Горката Рали, като види какво нарисувах. Хора, дам. Тук добре... Какъв е този Queen? Не знам, ама както и да е. Това са облаци! Дай! Не! Толкова беше самолета, какво го направи? Ама ти си направила някакво... Това кралица ли е или зомби? Кралица! А чакай само да изсложа... Ти очи! Какво направи Бежина? Ти беше направила някаква простотия, аз ти я оправих. Да. Така, продължаваме с облачета. Това ще продължи дълго време. Ако виж картината, я ще те убия после. Ами добре, убий ме. По-добре. Midnight sky tomorrow. Убий ме, защото ми се живее. Прекалих с ботъкса. Нищо де, какво толкова Така, хора, гледаме картините какви са. Айде. Така, тръгваме към картините. Прекалих с ботъкса. Какво е това, бе? Джинки! Тя, ако можеше в Roblox е такава на тута. Поне не се я наяли за това. Но казах ти прекалих с ботъкса малко. Малко! Да. Моето уста е по-добрала. Аз си мислих, че... Така, хора, това ни е любимата картина, защото тая жена е прекалено така. Да, и прекалих за ботъкса малко. Тук някакъв ни гледа картината и ни я лайква, но да не ви пука. Да. И да. Да ви напомним, преди да ви кажем чао, че картината, която ще бере най-много лайкове за сега, картината, която е събрала най-много лайкове, е тази или тя ще ви кажа, изчакайте малко. Ние не сме от канали. Най-много лайкове ни е събрала картината с тази женица. Да, буквално като я пуснахме, всички почнаха да ни лайкват точно тази картина, така че... А тя е най-скорошната. Чакаме 1 минута иначе. Да. Еми, добре, хора. Чао!